Vishnu Padaya Krishna Prashtaya Bhutale Srimad Bhaktivedanta Swami Niti Namine Namaste Sarasvati Deve Gauralani Pacharine Nirvishesha Shunyavadi Prashatya Desha Tarine Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadara Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Om Namo Bhagavate Vasudevaya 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 Om Namo Bhagavate Vasudevaya. So we are reading from Srimad Bhagavatam, 8th Canto, Chapter 16, the Payavrata system of worship, text 26 until 35, actually. Translation purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Читаємо Бхагаватам, 8, глава 16, текст 26 до 35. 35. Sinivalyam Ridalipya Sinivaryam Ridalipya Snayat Kroda Vidirnaya Snayat Kroda Vidirmaya Yadilabhyeta Vaishrotasi Yadilabhyeta Vaishrotasi Etang Mantram Mudirayet Etam Mantram Mudirayet Sinivayam Ridalipya Sinivaryam Ridalipya Snayat Kroda Vidirnaya Snayat Kroda Vidirmaya Yadilabhyeta Vaishrotasi Yadilabhyeta Vaishrotasi Etang Mantram Mudirayet Etam Mantram Mudirayet Sinivalyam Ridalipya Sinivaryam Ridalipya Snayat Kroda Vidirnaya Snayat Kroda Vidirmaya Yadilabhyeta Vaishrotasi Yadilabhyeta Vaishrotasi Etang Mantram Mudirayet Etam Mantram Mudirayet Sinivalyam Sinivaryam on the dark moon day. Mrida with dirt. Alipya smearing the body. Snayat one should bathe. Krora Vidirnaya dug up by the tusk of a boar. Dug up by the tusk of a boar. Yes. Yes. Yadi, if Labhyeta, it is available. Vai, indeed. Shrotasi, in a flowing river. Etam, mantram, this mantra. Udiraye, one should chant. So, Kashyapa Muni is continuing to give instructions to his wife how to execute the Prayavrata, a vow to please the Supreme Lord. If dirt dug up by a boar is available,
On the day of the dark moon, one should smear this dirt on his body and then bathe in a flowing river. While bathing, one should chant the following mantra. Ако е налична кал, изровена от глиган в деня на пълната луна, човек трябва да намаже тялото си с тази кал и тогава да се изкъпе в течаща река. So this is the mantra you should chant. Yes, this is now the mantra. Please listen and learn it so you can someday go to a flowing river with boar dirt on your body and chant this mantra. The Payovrata. Tvam devyadi varahena rasayaksthanam ichchata udrithasi namastubhyam papanam me pranashyaya. O Mother Earth, you were raised by the Supreme Personality of Godhead in the form of a boar because of your desiring to have a place to stay. I pray that you kindly vanquish all the reactions of my sinful life. I offer my respectful obeisances unto you. И това е мантрата. Преводът: О, майко земя, ти си отгледан от върховната божествена личност под формата на глиган поради твоите желания да имаш място, в което да останеш. Аз се моля да заличиш всички реакции от моя греховен живот и отдавам смирените си почитания на теб. 28. Thereafter, one should perform his daily spiritual duties and then, with great attention, offer worship to the deity of the Supreme Personality of Godhead and also to the altar, the sun, water, fire, and the spiritual master. След това човек трябва да извърши своите ежедневни духовни дейности, след това с голямо внимание да отдаде обожание на божествата на върховната божествена личност и също така на алтара, на слънцето, на водата, на огъня и на духовния учител. 29. O Supreme Personality of Godhead, greatest of all, who lives in everyone's heart and in whom everyone lives, O witness of everything, O Vasudeva, supreme and all-pervading person, I offer my respectful obeisances unto you. Върховен и всепроникващ, отдавам смирените си почитания на теб. 30. I offer my respectful obeisances unto you, the Supreme Person. Being very subtle, you are never visible to material eyes. You are the knower of the 24 elements and you are the inaugurator of the Sankhya Yoga system. 30. Отдавам почитанието си на теб, върховна личност, понеже си толкова фин, ти никога не си видим за материалните очи. Ти си знаещият на 24-те елемента и си създател на системата Санкха Йога. Purport. Chaturvingshad Guna, the 24 elements, are the 5 gross elements, earth, water, fire, air, and ether, the 3 subtle elements, mind, intelligence, and false ego, the 10 senses, 5 for working and 5 for acquiring knowledge, and the 5 sense objects and contaminated consciousness. Коментар. Chaturvingshad Guna, 24-те елемента са първо 5-те основни елемента: земя, вода, огън, въздух и етер. 3-те фини елемента: ум, интелигентност и фалшиво его. 10-те сетива, 5 за работа и 5 за придобиване на знание. 5-те сетивни обекта и замърсеното съзнание. These are the subject matter of Sankhya Yoga, which was inaugurated by Lord Kapila Deva. Те са темата на Санкха Йога, която е създадена или доведена от
This Sankhya Yoga was again propounded by another Kapila, but he was an atheist, and his system is not accepted as bona fide. Тази Санkhya Йога отново е продължена от друг на име Капила, но той бил атеист. Неговата система не е приета като bona fide, като авторитетна. Text 31. I offer my respectful obeisances unto you, the Supreme Personality of Godhead, who have two heads, Pranaya and Udayaniya, 3 legs, Savanatraya, 4 horns, the 4 Vedas, and 7 hands, the 7 chandas such as Gayatri. I offer my obeisances unto you, whose heart and soul are the 3 Vedic rituals, Karma Kanda, Jnana Kanda, and Upasana Kanda, and who expand these rituals in the form of sacrifice. Отдавам почитанието си на теб, върховната божествена личност, който има 2 глави, Параяня и Удаяня, 3 крака, Саванатрая, 4 рога, 4-те веди и 7 ръце, 7-те чанди, като Гайатри. Отдавам смирените си почитания на теб, чието сърце и душа са 3-те ведически ритуала, Карма Канда, Jnana Kanda и Upasana Kanda, и който разширява тези ритуали под формата на жертви. 32. I offer my respectful obeisances unto you, Lord Shiva or Rudra, who are the reservoir of all potencies, the reservoir of all knowledge, and the master of everyone. 32. Отдавам почитанията си на теб, Бог Шива или Рудра, който е резервуарът на всички енергии, резервуарът на цялото знание и господарят на всички. Purport. It is the system for one to offer obeisances unto the expansion or incarnation of the Lord. Lord Shiva is the incarnation of ignorance and one of the material modes of nature. Коментар. Обикновено се отдават почитания и на експанзията или на инкарнацията на Бога. Бог Шива е инкарнацията на невежеството, една от гоните на материалната природа. 33. I offer my respectful obeisances unto you, who are situated as Hiranyagarbha, the source of life, the super soul of every living entity. Your body is the source of the opulence of all mystic power. I offer my respectful obeisances unto you. 33. Отдавам почитанията си на теб, който си ситуиран като Хираньягарба, източникът на живот. Свръх душата във всяко живо същество. Тялото ти е източник на богатството на цялата мистична мощ. Отдавам почитанията си на теб. 34. I offer my respectful obeisances unto you, who are the original personality of Godhead, the witness in everyone's heart and the incarnation of Narayana Rishi in the form of a human being. O personality of Godhead, I offer my respectful obeisances unto you. 34. Отдавам почитанията си на теб, който си изначалната божествена личност, свидетелят в сърцето на всеки и инкарнацията на Нараяна Риши в формата на човешко същество. О върховна божествена личност, давам почитанията си на теб. 35. My Lord, I offer my respectful obeisances unto you, who are dressed in yellow garments, whose bodily hue resembles the Markata gem, and who have full control over the goddess of fortune. O my Lord Keshava, I offer my respectful obeisances unto you. 35. О, Господи, аз отдавам почитанията си на теб, който се облечен в жълти дрехи, чието телесен цвят наподобява скъпоценния камък марката и който има пълен контрол над богинята на щастието.
Кешева, аз отдавам почитанието си на теб. 36. O most exalted and worshipable Lord, best of those who bestow benediction, you can fulfill the desires of everyone, and therefore those who are sober for their own welfare worship the dust of your lotus feet. 36. О, най-отдаден и облагословен Бог, най-добре от всички, които даряват благослови. Ти можеш да изпълниш желанието на всички и за това тези, които са трезви за своето собствено благополучие, обожават праха от твоите лотосови нозе. 37. All the demigods, as well as the goddess of fortune, engage in the service of his lotus feet. Indeed, they respect the fragrance of those lotus feet. May the Supreme Personality of Godhead be pleased with me. 37. Всички полубогове, както и богинята на щастието, са ангажирани в служене на неговите лотосови нозе. Наистина, те уважават, те почитат аромата на тези лотосови нозе, дано върховната божествена личност да бъде доволен от мен. 38. Kashyapa Muni continued. By chanting all these mantras, welcoming the Supreme Personality of Godhead with faith and devotion, and offering him items of worship such as Padya and Argya, one should worship Keshava, Rishikesha, Krishna, the Supreme Personality of Godhead. 38. Кашапа Муни продължи. Чрез повтаряне на всички тези мантри, посрещайки върховната божествена личност с вяра и преданост и предлагайки му предмети на обожание, като Падя и Аргя, човек трябва да обожава Кешева, Ришикеша, Кришна, върховната божествена личност. 39. In the beginning, the devotee should chant the Dvarashakara mantra and offer flower garlands, incense, and so on. After worshipping the Lord in this way, one should bathe the Lord with milk and dress him with proper garments, a sacred thread and ornaments. After offering water to wash the Lord's feet, one should again worship the Lord with fragrant flowers, incense, and other paraphernalia. 39. В началото преданият трябва да повтаря Шара мантра и да предлага гирлянди с цветя, инсенс и така нататък. След като обожава Бога по този начин, трябва да го изкъпа с мляко и да го облече в подходящи дрехи, свещен шнур и орнаменти. След като предложи вода за измиване на нозете на Бога, трябва отново да го обожава с ароматни цветя, инсенси и други параферналия. Purport. The Dvadashakara mantra is Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Коментар. Dvadashakara мантрата е Om Namo Bhagavate Vasudevaya. While worshipping the deity, one should ring a bell with his left hand and offer Padya, Argya, Vastra, Gandha, Mala, Abharana, Bhushana, and so on. Докато обожава божествата, човек трябва да звъни с звънче в лявата си ръка и да предлага Падя, Аргя, Вастра, Ганда, Мала, Абарана, Бушана и така нататък. In this way, one should bathe the Lord with milk, dress him, and again worshipping with all paraphernalia. По този начин човек трябва да къпе Бога с мляко, да го облече и отново да го обожава с всички пари. Text 40. If one can afford to, one should offer the deity fine rice boiled in milk with clarified butter and molasses. While chanting the same original mantra, one should offer all this to the fire. 40. Ако може да си го позволи, човек трябва
изяден в мляко, с пречистено масло и меласа, докато повтаря същата първоначална мантра, човек трябва да предлага всичко това на огъня. 41. One should offer all the prasadam to a Vaishnava or offer him some of the prasadam and then take some oneself. After this, one should offer the deity Achman and then betel nut and then again worship the Lord. 41. Човек трябва да предлага целият прасадам на вайшнавите или да го предлага или да им предлага част от него и след това да вземе за себе си една част. След това трябва да предложи на божествата Ачман и бетелови ядки и тогава отново да обожава Бога. Yes, we don't take that. But the Lord can take. 42. Thereafter, one should silently murmur the mantra 108 times and offer prayers to the Lord for his glorification. Then one should circumambulate the Lord and finally, with great delight and satisfaction, offer obeisances, falling straight like a rod. Dandavat. След това човек трябва да повтаря тихо мантрата 108 пъти и да предлага молитви на Бога за неговата възхвала. След това трябва да го обикаля и най-накрая с голямо удоволствие и задоволствие да предлага почитание, да отдава почитание, падайки като this is some kind of animal. No, it's a stick. Пръчка. Not an animal. Not a rodent. 43. After touching to one's head all the flowers and water offered to the deity, one should throw them into a sacred place. Then one should feed at least 2 brahmanas with sweet rice. Докосва главата си с цветята и водата, предложени на божествата, човек трябва да ги хвърли в свещеното място и след това трябва да нахрани поне 2 брамани с сладък рис. 44 to 45. One should perfectly honor the respectable brahmanas one has fed, and then after taking their permission, one should take prasadam with his friends and relatives. For that night, one should observe strict celibacy, and the next morning, after bathing again, with purity and attention, one should bathe the deity of Vishnu with milk and worship him according to the methods formally stated in detail. Човек трябва да почете по идеален начин на съответните брамани, които е нахранил. След това, след като е взел тяхното разрешение, трябва да приеме прасадам със своите приятели и роднини. През тази нощ трябва да спазва стриктно въздържание. На следващата сутрин, след като се изкъпа отново, като е чист и със внимание, трябва отново да изкъпе божествата на Кришна с мляко и да го обожава според методите, които бяха преди това описани подробно. 46. Worshipping Lord Vishnu with great faith and devotion and living only by drinking milk. One should follow this vow. One should also offer oblations to the fire and feed the brahmanas as mentioned before. 46. Обожавайки Бог Вишну с дълбока вяра и преданост и живейки само пиейки мляко,
човек трябва да спазва тези предписания. Също така трябва да предлага предмети на огъня и да храни браманите, както беше споменато по-горе. In this way, until 12 days have passed, one should observe this Payovrata, worshipping the Lord every day, executing the routine duties, performing sacrifices, and feeding the brahmanas. 47. По този начин, в продължение на 12 дни, човек трябва да следва Пайоврата, да обожава Бога всеки ден, да извършва рутинните си задължения, извършвайки жертвоприношения и да храни браманите. 48. From Pratipat until the 13th day of the next bright moon, Shukla Trayodashi, one should observe complete celibacy, sleep on the floor, bathe 3 times a day, and thus execute the vow. 48. От Пратипат до 13-тия ден на следващата ясна луна, Шукла Трайодаши, човек трябва да спазва напълно въздържание, да спи на пода, да скъпи 3 пъти на ден и по този начин да извършва предписане. 49. During this period, one should not unnecessarily talk of material subjects or topics of sense gratification. One should be completely free from envy of all living entities, and one should be a pure and simple devotee of Lord Vasudeva. 49. През този период човек не трябва непременно да говори за материални неща или теми на сетивно наслаждение. Трябва да бъде напълно свободен от завист към всички живи същества и трябва да бъде чист и обикновена, предана Бог Васудева. 50. Thereafter, following the directions of the Shastra with help from Brahmanas who know the Shastra, on the 13th day of the moon, one should bathe Lord Vishnu with 5 substances: milk, yogurt, ghee, sugar, and honey. След 50, след това, следвайки инструкциите на Шастра с помощта на браманите, които знаят Шастра, на 13-тия ден на луната човек трябва да изкъпва Бог Вишну с 5 неща: мляко, кисело мляко, ги, захар и мед. 51 to 52. Giving up the miserly habit of not spending money, one should arrange for the gorgeous worship of the Supreme Personality of Godhead Vishnu, who is situated in the heart of every living entity. With great attention, one must prepare an oblation of grains boiled in ghee and milk and must chant the Purusha Sukta mantra. The offerings of food should be of varieties of tastes. In this way, one should worship the Supreme Personality of Godhead. Спирайки с вредния навик да харчи пари, човек трябва да следва прекрасното обожание на Върховната Божествена личност Вишну, който се намира в сърцето на всяко живо същество. С дълбоко внимание той трябва да приготви ясти от зърнени, сварени в ги и мляко и да повтаря мантрата Пуруша Сукта. Храните, които се предлагат, трябва да бъдат с разнообразен вкус и по този начин човек трябва да обожава Върховната Божествена личност. 53. One should satisfy the spiritual master, the Acharya, who is very learned in Vedic literature, and one should satisfy his assistant priests, known as Hota, Udgata, Udvaryu, and Brahma. One should please them by offering them clothing, ornaments, and cows. This is the ceremony called Vishnu Aradhana, or worship of Lord Vishnu. Човек трябва да удовлетворява духовен учител, ачаря, който
е много образован в ведическата литература и също така трябва да удовлетворява неговите асистенти, които проповядват, известни като Хота, от Гата, и Брама, и човек също така трябва да им предлага дрехи, орнаменти и крави. И това е церемонията, наречена Вишну Арадана или обожание на Вишну. 54. O most auspicious lady, one should perform all the ceremonies under the direction of learned acharyas and should satisfy them and their priests. By distributing prasadam, one should also satisfy the brahmanas and others who have assembled. Прекрасна жена, човек трябва да извърши всички тези церемонии под инструкциите на образованите ачари и да ги удовлетворява, както тях, така и техните проповедници, чрез разпространяването на прасадам. Човек също така трябва да удовлетворява и браманите и другите, които са се събрали. 55. One should satisfy the spiritual master and assistant priests by giving them cloth, ornaments, cows, and also some monetary contribution. And by distributing prasadam, one should satisfy everyone assembled, including even the lowest of men, the chandalas, the eaters of dog flesh. 55. Човек трябва да удовлетворява духовния учител и асистиращите го свещеници, чрез като им дава дрехи, украшения, крави и също така парични примисли. И като разпространява прасадам, човек също така удовлетворява всички други, които са се събрали, включително и най-нишата класа хора, чандалите или тези, които ядат месо. Purport. In the Vedic system, prasadam is distributed as recommended here, without discrimination as to who may take the prasada. Коментар. В ведическата система прасадамът се дава, както се препоръчва тук, без дискриминация за това кой може да го приеме. Regardless of whether one be a brahmana, shudra, vaishya, kshatriya, or even the lowest of men, a chandala, he should be welcome to accept prasada. Независимо дали човек е брамана, шудра, вайшя или kshatriya, или дори най-нишето най-нишия човек чандала, човек трябва да той трябва да бъде посрещнат, приемайки прасадам. However, when the chandalas, the lower class or poorer class, are taking prasadam, this does not mean that they have become Narayana or Vishnu. Обаче, когато чандалите или най-нишия клас хора приемат прасадам, това не означава, че те са станали Нараяна или Вишну. Narayana is situated in everyone's heart, but this does not mean Narayana is a chandala or poor man. Нараяна се намира в сърцето на всеки, но това не означава, че Нараяна е чандала или беден човек. The Mayavada philosophy of accepting a poor man as Narayana is the most envious and atheistic movement in Vedic culture. Философията на майавадите, които приемат някой беден човек като Нараяна, е най-злополучното и атеистично движение в ведическата култура. This mentality should be completely given up. Този начин на мислене трябва да се спре изцяло. Everyone should be given the opportunity to take prasadam, but this does not mean that everyone has the right to become Narayana. На всеки трябва да му се даде възможност да приеме прасадам, но това не означава, че всеки има правото да стане Нараяна. So this refers to there's a movement in India
talking about Daridra Narayana. Има едно движение в Индия, което говори за това. They specifically think that the poor are they're actually Narayana, so we should serve them. Мислят, че бедните са Нараяна и затова трябва да им служим. So then they advertise service to God is service to man. И затова те промотират служенето към Бога като служене към хората. So then when Prabhupada speaks about this, sometimes he says, why only the poor man? Когато Прабхупада говори за това, той пита защо само бедните. Even also the rich man is in need of prasadam. Дори богатите имат нужда от прасадам. Because they're all in ignorance, and prasadam is actually a secret weapon to make people Krishna conscious. Защото те всички са в невежество и всъщност прасадама е тайно оръжие да хората да се запознаят с Кришна. So the idea is, Srila Prabhupada says that for people who are educated, we try to give them philosophy in the form of a book, or we can speak to them. Идеята е, че хората, които са образовани, е по-добре да им дадем книги, образование под формата на книги. And those who are not educated, who have no capacity of understanding philosophy, for them, prasadam. И тези, които нямат капацитет да разберат философията, за тях е прасадам. Prasadam and kirtan. Киртан също. Yes. That everybody can understand. Това всеки може да го разбере. Even an animal, we can give them prasadam if they accept, and they will become also elevated. Ако му дадем прасадам, те ще може да се въздигне. Well, in our temple in Malaga, we have birds who are just waiting for prasadam time. Yes, because prasadam is practically all the time served outside, nice weather. So they're just waiting, and when already the pots come out and are put, they already come and put them on the side of the pot and begin to eat before everybody else eats. So they're doing this every day for many, many years, so they will become super devotees. No doubt. Yes, so prasadam is agyata sukriti for many people. They don't know when they eat. They think it's just eating some nice food, but actually it's spiritual. Yeah, the literal translation is mercy. And it's used not only for, in this case, something we can eat, but the word Krishna uses in Bhagavad Gita, prasadam agaragatya. By the mercy of the Lord, one can reach the supreme goal. So, and in the Chaitanya Charitamrita, of course, Chaitanya Mahaprabhu, he says, Guru Krishna Prasade Thai Bhakti Lata Bij. One can get the seed of devotional service by the mercy of Guru and Krishna. Yes. So prasadam is very important in every respect. But the point here is that yes, we give it to everybody, even the poor men, but that doesn't mean that now they are considered Narayana. So, any questions? Now we know how to do the Payovrata system of worship. It's not for vegans. Paya means milk. It's based on milk, this whole vrata. Bad news for the green people.
They cannot do this. They're excluded. Even prasadam, they will have a hard time when sweet right comes. Oh, no. Or rasgullas or anything like that. Very unfortunate. But there's other types. You can take some, salad and be happy. Krishna also accepts, so it's also prasadam. So there's room for everybody. Okay, we're almost at the end of the chapter. We have a few more verses and there will be some longer purports. So let's see. We can look at this maybe. 60 is the next big purport, so let's just read the next verses, which are all about prasadam, practically. 56, one should distribute Vishnu prasadam to everyone, including the poor man, the blind man, the non-devotee, and the non-brahmana. 56, човек трябва да дава Вишну прасадам на всички, включително на бедните, на слепите, на тези, които не са предани, на тези, които не са брамани. Knowing that Lord Vishnu is very pleased when everyone is sumptuously fed with Vishnu prasadam, the performer of yagya should then take prasadam with his friends and relatives. Знаете, че Бог Вишну е много удовлетворен, когато всички са били нахранени с Вишну прасадам. Извършителят на ягя трябва тогава да приеме прасадам със своите приятели и родини. So this is also Vedic culture, of course, that if one is the host, you will feed everybody, and when everybody has finished and just doesn't want really nothing more, then you sit down and eat. Това е част от ведическата култура, когато си домакин и храниш всички останали, първо всички, абсолютно всички трябва да се наяли и не искат нищо повече, чак тогава цяло ядеш. And if there's nothing left over, you drink a little water. Right? But the custom is you feed everybody until they really don't want any more. 57. Every day from Pratipat to Trayodashi, one should continue the ceremony to the accompaniment of dancing, singing, the beating of a drum, the chanting of prayers and all auspicious mantras, and reciting of Srimad Bhagavatam. In this way, one should worship the Supreme Personality of Godhead. 57. Всеки ден от Пратипат до Траёдаши човек трябва да продължи тази церемония с придружаването на песни, на танци, песни, биенето на барабани, възпяването на молитви и всички други благоприятни мантри и рецитиране на Шримад Бхагаватам. По този начин човек трябва да обожава върховната божествена личност. 58. This is the religious ritualistic ceremony known as Payo Vrata, by which one may worship the Supreme Personality of Godhead. I received this information from Brahma, my grandfather, and now I have described it to you in all details. 58. Това е религиозният ритуал, церемония, известен като Пайо Врата, чрез който човек може да обожава върховната божествена личност. Аз получих тази информация от Брама, моят дядо, и сега ти описвам на теб в всички подробности. And the last one for now, 59. O most fortunate lady, establishing your mind in a good spirit, execute this process of Payovrata and thus worship the Supreme Personality of Godhead, Keshava, who is inexhaustible. 59, който ще е последния. Щастлива земя, като предприемаш настроение на добър дух, изпълни този процес на Пайоврата и по този начин обожава върховната божествена личност Кешава, който е
не пресъхваща. All right. Srila Prabhupada ki jai, Granthara Srimad Bhagavatam ki jai, Srimad Ki jai, Hare Krishna. So now